Купуването и продаването на гласове е престъпление. Един от основните претенденти за кмет на София, Ангел Джамбаски от ВМРО, си направи тестове за наркотици. Самият той призна, че се решил на тази стъпка не на шега, а да докаже на своите опоненти, че е чист от всякакви зависимости, включително и наркотичните. Това започна малко на шега. Това не е значи доста отвратително от средни кампания. А кампания, в която част от кандидатите се държат сякаш не са съвсем в пълно съзнание и с чиста глава. Но не на шега предложихме да се направи този тест. Обясниха ни лаборантите и лекарите, че пази назад, поне в рамките на една седмица резултат ще излезе каквото и да има, каквото и да няма. Това е законен резултат, важи пред съд, може да бъде използван и показан. Подписаха се протоколи, видяхте, че си изчакахме реда, не сме пререждали никой, платихме такса както трябва да бъде, за да бъде всичко чисто пред обществото и пред болницата. Вчера вечерта видях една реакция, която според мен показва нуждата от тест за алкохол в политическите среди. Един от кандидатите доста бравурно заяви, че ще дойде да се изследва, но както виждаме, тук сме тримата. Така че това са хората, които са посмели да дойдат пред законна лаборатория, с лаборанти, с техника, с всичко, да оставим следите. Ангел Джамбаски отправи покана към всички парламентарно представени партии със своите кандидати, както и всички, които според социологическите проучвания имат своето влияние и шансове да станат градоначалници на столицата, да тестват себе си за зависимости от наркотични вещества. Единственият, който се отзова на поканата, беше Стефан Иванов от НФСБ. Аз като баща на две деца и като заместник директор на училище намирам проблема за много важен. Няма никакво значение кой организира това нещо. Винаги считам, че всеки един човек, който няма притеснения, би трябвало да се явява на такива неща, защото обществото трябва да получава своите отговори. И най-важното от всичко е, за съжаление, не всички кандидати се явиха. Това би свалило много подозрения и лично у мен и у широката публика. Тези, които не са дошли, пък имат някакви претенции, живи и здрави да обяснат защо ги няма, защо бягат от такива тестове. Най-лесно е да дойдеш. Видяхте колко е. Процедурата бърза, лесна, обясняват хората и показваш. Нямаш страх, нямаш зависимости, не си под влияние на наркоза, на каквито и да било някакви други такива неща. Тези, които не са дошли, да обяснат защо не са тук. Тест за наркотична зависимост си направи и кандидата за общински съветник от ВМРО Карлос Контрера. Защо пристъпваме към тази мярка? Както някой беше отбелязал в социалните мрежи, не е нормално да има забрана за управление на МПС след употреба на наркотици, а в същото време да не е ясно този, който управлява един град или една община, дали има някаква подобна зависимост. Така или иначе, подобни практики има навсякъде по света. Спомните си в Великобритания и в Щатите. Ние сме публични личности и трябва да изтърпим една подобна форма на внимание. А и според нас е честно да се знае. Не за друго, защото виждате, в част от програмата на ВМРО има разработване на стратегия за борба с разпространението на наркотици в общинските училища. Може ли някой, който употребява наркотици, да подкрепя и да разработва такава стратегия и да работи в тази посок? Нали, ще бъде малко лицемерно. На предстоящите местни избори на 27 октомври за ВМРО може да гласувате с номер 34 в интегралната бюлетина. Купуването и продаването на гласове е престъпление.